Добър ден! Тече Европейски съвет. Той е подготвителен за юли месец. Надяваме вече да имаме съвет в Брюксел, в който плана за възстановяване и финансовата рамка да бъде гласуван. Така че ще ми извините, после ще се кача и ще продължа. Но в общи линии половината от държавите вече са се изказали. Знаеме за това, че коронавируса продължава да тормози Европа в най-огромните размери, които можем да си представим. И вече не само здравето, но финансите, икономиката. А виждате и вчера Съединените щати минаха това, което имат като жертви по време на войните. Но, тъй като ние, когато отхлабихме първи мерките, знаехме прекрасно какво ще се случи. От сутринта проведохме заседание с щаба. Те ще останат, след това ще продължат да отговарят, ако има някои чисто медицински въпроси. Но винаги съм се водил, когато съм взимал крайните решения, от това, че вируса в момента е по-слаб, че болниците са с по-голям капацитет, че сме подготвени технически и не на последно място с медикаменти, които, повтарям, към днешна дата дават някакви резултати. Ваксини, лекарство за коронавирус няма. Милиарди са заделени от страна на Европейския съюз, милиарди, повтарям, за производство на над 400 милиона ваксини в момента, в който се появи такава. За всеки, който желая европейски граждани да може да бъде вакциниран. За всеки. 400 милиона. Затова към днешна дата, като медикаменти, докторе, ще кажеш ти само какви имаме, какво прилагаме, за да не се вкарвам в тази... Благодаря, господин премиер. В момента в болниците, в лечебните заведения разполагаме с абсолютно всички медикаменти, които са разписани в европейските и световните консенсуси и поведението на нашите колеги в западните държави и в Китай по отношение на лечението на пациенти с коронавирус. Разполагаме с достатъчно количество антимикробни препарати, азитромицин и всички останали антибиотици. Разполагаме с достатъчно количество антиретровирусна терапия. Това са медикаменти, които се използват за лечението на HIV инфекция. Разполагаме с достатъчно медикаменти, които се използват за лечение на други вирусни инфекции. Да кажем, един от тях това е Тамифлу. Разполагаме с достатъчно количество дексаметазон, този препарат, който беше напоследък казан. Достатъчни количества имаме медикаменти, които се използват за лечение на така наречената цитокинова буря. Това е най-тежкото усложнение при тези пациенти. И разбира се, не на последно място, с достатъчно количество лични предпазни средства, за да пазим пациентите и персонала в лечебните заведения. Така че всичко онова, което е разписано по действащите към момента гайдлайни за поведение при тези пациенти, е налично в лечебните заведения. Така, освен това, многократно умоляваме за спазване на така наречените 3D. Дистанция, дезинфекция и дисциплина. Никога не сме казвали, че коронавируса си отишъл. Никога не сме казвали корона чао, както казват някои. Никога не сме ви подвели, че пандемията е свършила. Но към днешна дата не считам, че по никакъв начин не трябва да се паникьосваме. Защо? С това, че са се вдигнали бройките на заразените. Защото многократно повече са се увеличили броя на оздравелите, на хората с антитела, по-леко минава вируса, имаме цялата подготовка, облекла, маски, лекарства за хората на първа линия, над 20 милиона повече заплащаме на медицинския персонал. Разпоредил съм се до август, до септември, до когато е необходимо на болниците да продължат да се плащат, даже в този период тези планови операции, където бяха спрени, юли, август да бъдат наваксани, които могат. Така че не бих по никакъв начин призовал към
по-строги мерки, точно обратното. По-дисциплинирани мерки. Сервитьора с маска, дистанцията в заведенията, където има повече събиране на хора, ако може да не се провеждат или да се направят по-разширено, да. Което може да отпадне, да отпадне. Млади хора, спортисти, сега точно на Симо Щерев за сина ми докладват, че е зле. Да, ама по няколко седмици с симптоми стоят вкъщи, не се лекуват, не отиват до лечебно заведение. Ние в момента капацитета на болниците, ние имаме към 240 души в болници. Рече, имаме достатъчно капацитет, за да отидат, да приложиме тези лекарства, които сме казали, че само в медицинска среда можем да ги прилагаме. Но те не са отишли. Надявам се, бързо, когато разбират, че има симптом някакъв, ето сега и доктор Балтов, шефа на Пирогов, установява, че има антитела и му казах да не идва, да се самокарантинира. Всеки може да го хване, така че към днешна дата това можем да направим. Аз ще оставя министър-председател на провинция Северна Рейнсфейс. Това ли е Армин Лашес? Вчера беше тук, знаете, и Хайко Мас, външния министър на Германия. Ние веднага реагирахме. Беха днес поднесени съответно извинения и че не е хубаво да си прехвърляме кой на кого може да е занесъл вирус. Защото ако не са били тези български сезонни работници, няма да ядат германците вурчета. А в същото време пък, когато си дойдоха в България, те ни донесоха. Ние тогава, помните, се подигравахте на щаба, че излизат и казват нямаме. И вие казахте, че криеме. Само че, като почнаха да си идват от чужбина, тогава се явиха първите заболели. Помните го добре. Така че аз съм удовлетворен от неговата бърза реакция и на колегите в Германия. И сега продължаваме да се бориме за финансовата рамка, да имаме повече пари за България за преодоляване на кризата. Добър ден, господин Борисов. Някакви допълнителни мерки по тези 3D? Дисциплина, дистанция и какво беше? Дезинфекция. Допълнителни мерки. Аз ги забравям по някакъв път, но понеже ми казах смисъл, като кажа 3D, трябва да ги сбориш до 3. Но това са най-важните. Ето, вече масово се изнесоха българите към гръцките курорти и можете да ги попитате и там как и какво спазват и то е горе-долу също. Тоест да разбираме, че няма да затягате никакви мерки. Напротив, няма... считам, че ако сега почнем да затягаме, това ще внесе паника, това ще внесе много по-голям риск за целия ни стопански живот. Всичките 6 човека, които са починали, но колегите ще говорят повече подробности за това, са с тежки съпътстващи заболявания. И дихателни, и сърдечни. Да, може би са щели да живеят малко по-дълго или определен период, само Господ знае на кой колко се полага да живее, но във всички случаи това са много тежко болни хора. Тежко започват да прекарват, повтарям, при наличието на доктори и професори в тази сфера, не ми отива, но за да ви отговоря на въпроса, тъй като аз съм питал същия въпрос от сутринта поне 10 доктори. И всичките казват, вирусът е умаломощен, не е толкова мощен, колкото февруари, март. По-добре сега да има повече заболели, прекарали, оздравели, когато по-лесно лятото се кара, отколкото октомври, ноември. И за... други моля? Няма други инфекции. И няма други инфекции, защото септември, октомври, ноември, знаете, като почнат и другите грипове да идват и ще се бъркат симптомите. Затова считам, че към днешна дата самодисциплината, но бройките показват, че мерките са ни били правилни и когато са се спазвали строгите мерки, затова имахме малко заболели и малко починали. Когато ги разклавим мерките, резултатите веднага се повишават, но не са така критични или така опасни, според докторите, които от сутринта разпитах всичките, за да предприеме нещо повече. Резитата
да се усилят. Максимум съм разпоредил, вече имаме над 30 лаборатории, тестове колкото искат, нали тъй? Най-различни, тестваме масово и те и затова и толкова излизат. Като се тества един клъстър, виждате, те веднага излизат по 15, 20, 30 човека в Шуменско, в Пазарджик и така нататък. Понеже да попитам само един допълнителен въпрос, защото вие казахте, че вирусът е умалмощен, но той е все така заразен явно по резултатите, които имаме. Какво значи това, че е умалмощен? По-леко преминава заболяването. Би ли повторил доктора, защото от тебе научих тази дума? Какво имаше предвид сутринта? В момента вирусът в началото беше изключително агресивен, с изключително силна вирулентност. Това е качество на всеки един микроорганизъм. Тоест способността му да предизвиква заболяване. Високата вирулентност предизвика тежко заболяване у един човек. В момента вирулентността на вируса е намаляла. Тоест тежестта на заболяванията, които в момента този вирус предизвиква, са с по, нека да го наречем, по-малка разрушителна способност има за макроорганизма, т.е. за нас като него преносители. И още нещо, вирусът, за да оцелее сам по себе си, той по някакъв начин трябва да се приспособи към нас, гостоприемниците. Т.е. той трябва да направи така своето съществуване, че да не ни убива, за да може и той да съществува. Това е характеристика. Това значи ли, че следващите вълни, евентуално, ако има такива, се очаква да са с този по-умалмощен вирус и няма да са толкова силни и това, което казвате сега, ще важи и септември, октомври и така? Което го казваме от два месеца. Професорът ще говори след това. Аз се облягам на медицинската експертиза, която това ми казва и затова моля, умолявам да се спазват дезинфекцията, да се спазва дистанцията, да не се навираме един в друг. Това е начинът, по който се заразяват. И че след като експертите и докторите казват така, можем да поеме този разумен риск към момента, за да продължи живота и ние да свикнем с мисълта, че този коронавирус го има. Когато дойде ваксината и се вакцинираме, тогава вече ще сме по-спокойни. Връщането на задължителното носене на маски, поне това, тъй като то си е. Думата задължавам, думата забранявам, в вече месеци наред носи и други психологически ефекти. Нали? Смисъл, има свободолюбиви хора, които му кажеш, задължавам те хора, особено шопите. Нали? Кажеш му, няма да пипа шалтера, то отива и го дърпа. Няма пипаш тока, той кой, как ще ми кажеш, ти я и пипа там. Има такива хора. Затова ние умоляваме. Доказано е. Доказано е. Препоръчано е. Световна здравна организация и всички. Че когато сме близко един до друг, ако имаш маска, проблема до голяма степен е решен от чисто механичните тези. Поне така казват докторите. Нищо не пречи. Затова ги препоръчваме, а не ги задължаваме да ги носят. Здравейте, взимам повод от това, че малко след като се повишиха заболелите в Северна Македония за кратко време, ние върнахме 14-дневната карантина за пристигащи оттам. Предвижда ли се някаква промяна за пътуващите българи извън България, по-конкретно, може би Гърция, предвид увеличение брой на заразените за ден? Благодаря. Не, аз до сега с това, което говорих, и цитирах специалистите, които са ме информирали и са се подписали, дето се вика, под думите си, затова са до мене, считаме, че това не трябва да се прави сега. Господин премиер, очаквате ли дълбока рецесия през есента? Да. Или през зимата и какви допълнителни мерки обмисляте? Да, нещо повече. Виждам в колегите и просто ще трябва да тръгам, че не съм си изказал. Ние изказванията са обратно на председателствата. И затова мина първа Германия, Франция, а ние сме предпоследни. От 11 часа сме почнали, трети час тече и ми идва ред. А трябва да си защита всичките тези стълбчета. Първи, втори, трети. От това, което
виждам в колегите, считам, че полагат огромни усилия. Рязко се разминава мнението на специалистите, на самия медицински потенциал на Европа. Едните разсъждават като нас към днешна дата, другите разсъждават като нас преди 2 месеца. Ето сега за сряда трябваше колегата Мицотакис да дойде. Казва, поне още 2-3 седмици не искам да излизам. Те са дълбоко карантинирани. Не се движат като мене и като нас нагоре-надолу. Дълбоко карантинирани. Само и ги е страх. Така че икономиките не могат да тръгнат. Милиарди се заделят в особено по-мощните икономики. Те произвеждат повече, но когато затънат, харчат повече. Огромни пари. Не можем да се върнем към нормалния живот, който искаме. Ето, дето се вика средата на юни, края на юни ще дойде, ние още не знаем, юли месец ще си приеме ли бюджета. Представете си държавата да е без бюджет. Това е целият Европейски съюз. Трябва да се продължат преговорите по Брекзит. И тук имаме разговор, септември месец. И ние ако до тогава немското председателство започва, продължиме да нямаме финансова рамка, а финансова рамка така по интернет няма да се разбере. Защото трябва да се направят компромиси и от едните, и от другите, и от трети. Господин Борисов, и понеже ще ходите да защитавате икономическите мерки, които ще правят, и ще си тръгнете да ви питам и по една друга тема. Имате ли някаква допълнителна информация от службите с оглед на излезлите през последните дни снимки и записи, публикувани в интернет? Мерси. Не ме касае. Завчера дадох дълга пресконференция, излязох, обясних, нямаме спрат. И това, което казах оня ден, понеже мина, защо ги е толкова яд? Вчера за един проект, за който България е дала 3 милиарда и се очакваше да отидат реакторите, деца вика, в музея. Освен държавната китайска компания, освен държавната корейска компания, освен това, 4 от най-големите фирми в света, и вижте, от Съединените щати, Русия, Франция и Германия, се обединиха в консорциум за строежа на АЕЦ Белене. General Electric, Росатом, Арева, бившата сега Фраатом и така нататък. Балкански поток се строи на Макс, гръцки поток се строи за втечнен газ, за азерски газ. Те не им остава с какво да се похвалят после. Какво ще свършат после? Благодаря. Все пак през последните няколко дни има рекорден брой заразени. В тази връзка не беше ли грешка отхлабването на мерките? Какво? Не ви разбрах. Бихте ли повторили? Въпросът ми е, не беше ли грешка отхлабването на мерките толкова рано, предвид рекордния брой заразени, които имаме през последните няколко дни, да не кажа 2 седмици вече? Рекордни са ни броя на излекуваните. Много малко са ни хората в болници. Имаме всичките условия. Ние щяхме да поболееме населението, да го извадим извън контрол, ако бяхме продължили с тези мерки. И всички държави една по една направиха това, което направи България. И ние виждате, че към момента се справяме. Вие как предлагате днес да излезем и да сложим КПП-тата на София? Ще го понесе ли народа? Да влезем в парламента и да сложим извънредно положение? Ще го понесат ли хората? Тези от Гърция ще са върнат ли? А как да овладеем тогава толкова големия брой заразени? Трябва да го преодолееме, да свикнем да живееме с това. И като има заразен, да отидем да го лекуваме. И то веднага. Това е много важно. Веднага да се лекуваме.